Добре дошли в една от експерименталните стаи на Комин Юнак. В този случай демонстрираме и ще покажем днес как работи топообменника филтър за фини прахови частици заедно с печка Балкан, българско производство. В интерес на истината, от около 50 000 дома, които се отопляват със собствено отопление в община София, около 30% са с подобни уреди отоплителни и печки. Има различни варианти, които ще ви покажем, от съвсем примитивни до по-изтънчени. Но нека да започнем. Но преди да започнем с това, което ще ви демонстрирам като резултати и какво означават измерванията, ще направим няколко измервания в кадър. Искам, ако може да се обърнем, затова съм с тази бяла престилка, но на практика много малка част от истинската приложима наука се случва с чисти дрехи и с черни или бели дъски в този случай. Нека да посоча по принцип, когато става дума като цяло, концепцията на този филтър за фини прахови частици, чертичка наклонена топообменник, която съм създал, изобретил. Идеята е първо да в община София знаем всички много добре, че нивото на замърсяване със свободен въглерод или фини прахови частици е много високо и за съжаление то, особено в контекста на COVID, става още по-актуално. Това въздуха, който дишаме, да е чист, защото той, фините прахови частици, не само влияят върху белодробното здраве на хората, което е достатъчно голяма щета, но когато имаме патогени, които да пътуват на по-големи разстояния, фините прахови частици са реално техният градски транспорт или, ако щете, гражданска авиация. Тук съм избрал една илюстрация, която ще използвам да си помогна, за да бъде по-лесно и нагледно. Тези фини прахови частици, които мерим обикновено с уредите, са 10 микрона и 2,5 микрона, а спрямо размера на, например, коронавирус, те са в пъти по-големи, с което те, наличието на голяма концентрация такива, осигурява транспорт, ако някой си изкиха, който е заразен. Дори тук сме в Красно село или Красна поляна. При един хладен сезон, като зимния, може съвсем спокойно да тези прахови частици да прелетат чак в младост и там някой да ги погълне и да се зарази. Така че, но това не важи само за коронавирус, това важи за абсолютно всички патогени, които са по-малки от праховите частици, бактерии и съответно всеки друг вирус. Вирусите по принцип са пъти по-малки от бактериите, но дори бактериите могат да пътуват на по-големите фини прахови частици. Тук още една друга илюстрация имам, която съответно пък ги съпоставя тях с големината на това е косъм човешки. Праховите частици са тези двете. Коронавирусът, тук не можем и да го видим почти колко е голям спрямо тях. Но всякакъв вид твърди частици във въздуха са изключително вредни за човешкото здраве. Защо съм написал тези неща? Съвсем накратко ще посоча. Когато става дума за топломен и количество топлина, което получаваме, това е количеството топлина с Q, това е константа, тя е постоянна, няма значение. Говорим за площта, която излъчва топлината от отоплителния уред и съответно нейната температура. Сега, ако може да обърнем към печката, колкото по-голяма, по-висока, по-голяма е площа на този отоплителен уред и колкото по-висока е температурата на тези плоскости, толкова повече топлина ще получим. Същото важи и за топлообменника филтър, който съм създал и ще ви демонстрирам. Всъщност, резултатите, които сме постигнали, това е температурата средната на повърхностите на печката, 58 градуса, която тя гори на второ ниво. А пък средната температура на плоскостите, на повърхностите на топлообменника е с 1 градус всъщност по-висока. Тоест тази топлина, която печката изпуска през кюнците, излиза през комина, всъщност се губи и тя отива да топли околната среда, вместо да топли стаята. Това, което постигаме с този топлообменник, е това, че запазваме, ще покажа защо. Първо, температурата на повърхностите на топлообменника е по-висока от тази на самата печка средно. И също така топлообменника има
площ от 1,8 квадратни метра, един път и половина по-голяма от тази на самата печка. Този топломен, който е малко по-различна форма, има близо два пъти по-голяма площ от печката. И всъщност при една и съща температура, дори, а не всъщност топломенниците, които съм изобретил, са с по-висока температура от средна на повърхностите от уреда за отопление, ние получаваме даже три пъти по-голям, можем да получим три пъти по-голямо количество топлина с едно и също гориво. И тук е лесната аритметика. Ако горим два пъти по-малко гориво, ние излъчваме два пъти по-малко прахови частици. А когато филтъра филтрира, средно до сега стойностите, които получаваме, са около 4 пъти по-ниски на праховите частици, които излизат отвън в околната среда. Тоест при два пъти по-малко гориво и при 4 пъти по-малко прахови частици от това, което преминава през филтъра, ние получаваме 8 пъти по-малко фини прахови частици, които излизат във въздуха и го дишаме. Тоест постигаме наистина много-много добри резултати. Така, сега, нека да демонстрирам какво им предвид. Ако може тук само да обърнем тази цялата формула, която е тук, това са различни места на температурите върху повърхностите на отоплителния уред и на топлообменника. И това са усреднените стойности, които сме изчислили, вече ги казахме. Значи топлообменника е една идея, един градус всъщност, не една идея, един градус Целзий по-висока температурата на площа, а е един път и половина по-голяма от тази площ, която отдава топлина вътре в стаята или залата. Така, нека да ви демонстрирам, ако искате, можем айде от най-топлата част на печката да започнем. Сега, тук, точно където е горивната камера, имаме температура 110 градуса. Помните, аз си помня. Така, тук температурата е 90 градуса. Значи имаме 90 плюс 110 е 200. Тук температурата е само 26 градуса, т.е. от тук буквално получаваме съвсем малко топлина. Средното, 200, като го разделим на 3, е около 70 градуса, като имате преди, че тук две от температурите са буквално върху... всъщност по-правилно ще бъде да премерим и тук. Значи имаме 40 и 20, 60. Тук е високата, 110, 170. Тук имаме 90, 200 и 60. Разделено на 4 е 8 по 3, 20, 4 по 6, 24. Иначе 60 е около 60 градуса, да кажем. Така, при топлообменника имаме 62 градуса. И тук, ако караме по вертикалата, 50. Не е загрява печката в интерес на истината все още. Но основното, което искам да покажа, това, което се възползваме, че излизащите газове от отоплителния уред са 100 градуса тук, при влизане в топлообменник. А тук какво се получава? 35 градуса, т.е. 70 градуса пад. Всичката тази енергия и топлина е събрана в топлообменника и се излъчва чрез повърхностите й в стаята. А всъщност този пад иначе не се получава, излиза право в околната среда. Тук вижте каква е температурата. 28 градуса. Тук вече ще е още по-низко, 20. Тоест, ако ние махнем топлообменника, тук температурата ще бъде към 60-70 градуса, тоест всичката топлина бяга, а ние тук я задържаме. Има подобен уред като този, само че е много примитивен. Искам да ви го демонстрирам, ако искате навън. Съм приготвил, за да го разглобиме. Така, тук е едно основно нещо друго, което е предимство на моето изобретение. Няма да ви го покажам какво е вътре, защото въпреки че имам патент и е защитено, все пак да не се издаваме пред конкуренцията, да са се сетили преди нас. Обслужването е много лесно, защото само се отваря единия капак, изваждат се вътре филтрите, измиват се и се връщат обратно вътре. Това постига няколко работи. Едното е, на много хора, сигурно вие и аз не ползвате такива уреди, но такива, които ползват, знаят, че кюнците се задръстват и се запълват с страхотна мръсотия и сажди. Ще ви покажа навънка с примитивния уред, какво представлява и какво се получава. И смисъл, това, което посочвам тук, е, че с тази система можем да миеме и да филтрите се ползват многократно и много лесно се обслужва. Всичката мръсотия, която се събира вътре, казвам най-просташки, може много лесно да се почисти и да се обслужи уреда.
Друго нещо е, тук тези бели престилки нарочно съм ги сложил, защото науката не се прави само с чертане по дъски, с носене на бели престилки и развиване на теории и видеопомагала. Тя се върши много пъти с физическа работа, затова махам тази престилка и отиваме навънка да ви покажа, преди ние да направим нашият уред, с какво се борят хората. Много от тях продължават да се борят, за да вземат, да се опитат да захванат малко повече топлина с количеството гориво, което така или иначе изгарят. Така че заповядайте навън да ви покажа къде, на какво ниво са нещата, преди да се намесим ние в този проблем. Значи, не случайно свалих бялата престилка, защото по-голямата част от нещата се случват в не най... Когато става дума за решаване на физически проблем, особено свързан с горенето, се случват така в доста нехигиенни условия, но без да си нацапаме ръцете, няма как да станат нещата. Сега тук нарочно съм извадил един топлообменник, който всъщност масово се използва от хората. Той няма никаква функция на филтър, защото сега ще го отворя, за да ви покажа какво представлява. Но все пак, това, което се събира вътре, ако желаете, елате малко по-близо. Тези всичките сажди и ръжда, те излезоха от него. И сега даже ще ви покажа още малко какво пада отвътре. Е, това всичкото се събира. Така, а сега ще го отвориме. Така. Сега. Тук става ясно, че не може да стане никакво филтриране. Освен това, ръждясва, скъпва се, не е направено както трябва. Разбира се, това е много примитивно нещо, но все пак, като се има предвид, че хората с тези неефективни начини на отопление, и това отново това са 50 000 домакинства в столицата, харчат около 350 лева на месец. Няма значение дали е нафта или газьол, или е твърдо гориво, или са дърва, дори един... значи, това, което харчат като гориво, е около 2 до 3 кубика дърва, което означава по 150 лева кубик дърва, нацепени, донесени в къщи. Каквото и да правите, 350 лева ще похарчите. Същото важи и за нафтата, защото тя струва почти колкото тази, която ползват за транспорта. И хората, разбира се, търсят някакъв начин да задържат повече енергия, топлина вътре в домовете, за да им е по-ефтино. Но това е... не може да осигури тази площ и температури. Съжалявам, че не съм сложил установка да ви покажа колко малко при нас, при нашия уред, видяхте колко много падна от около 100 градуса на 20 градуса, само преминавайки през него. Тази всичката топлина остава вътре в дома. А да не говорим, че филтрираме прахови частици. Тук няма, ето ще го обърна. Няма как да се филтрира нещо. Това така не, че не му е функцията. Това е гол кюнец с 5 ръкава. Това осигурява някаква площ допълнителна за топломен, но няма никаква ефективност. Освен това, след това няма как да се почисти. Това се ползва един сезон, примерно, или два. Ако се ползват по-груби горива или се изгори нещо, което замърсява повече, това нещо не става за ползване. По принцип при нас това, което съм постигнал, е, освен да пазим въздуха за другите, основната идея е да могат в рамките на 2 месеца спестявания, 3, най-много да си изплатят уреда, който са купили, защото без чужда намеса, без финансиране, без помощ от община или друго ниво администрация, тези хора, които се отоплят с такива уреди, няма откъде да си позволят да си купат филтри. А по този начин на практика постигаме синергия между интересите на потребителите, т.е. им се изплаща уреда, а в същия момент пък за всички получаваме по-добър въздух в София, което е изключително важно, защото няма нужда да дишаме тези прахоляци, да се заразяваме с бактерии, вируси и да не говорим всички други астми, на български ми бяга, хронична белодробна недостатъчност, която получават много хора вследствие на по-ниското качество на въздуха, алергии и каквото се сетите още, което проистича от лошо качество и прахови частици. Сега, тук Медмакс го оставяме в страни.
Това изглежда много примитивно и смешно за много зрителите. Само че искам да посоча, че в едно 15 на хиляди дома поне, в тези махали, с които са с по-малки доходи хората и ромските махали, това е доста масова практика. И искам да отворя тук, за да видите вътре какви неща могат да се горят тук. От кашони до гуми, до каквото има, защото тези хора нямат пари да си купуват дърва и нафта. И също и с такива уреди сме мерили моето изобретение и филтъра за прахови частици и топлоуменника. Тоест, ще ви покажа и по-модерните от другия ми цех. Но от целия спектър на отоплителни уреди сме мерили топлоуменника ми и филтър за прахови частици и при всички получаваме като процент подобни резултати. И като количество гориво, което се гори, и като ниво на пречистване на въздуха в проценти от това, което е излезло през димоотвода. Значи това, което посочих нататък с по-примитивните отоплителни уреди, то се случва в поне 35 000 горе-долу от домовете в София, които са на собствено отопление, в смисъл индивидуално са техните домове. Тук нарочно ви доведох, за да ви покажем най-модерните възможни уреди на нафта и на газ. Но те са с по-индустриална насоченост, не може в домовете да се ползват, но все пак да ги покажем. Колега Бълджийски, я пусни, инженер Бълджийски ще ни покаже как. Исках да посоча колко струва, все пак, защото хората нямат идея, тия, които са напарно, колко струва да се отопляваш сам. Ето тук почва турбината на самолета да работи. Да. Добре. Така че, колега, кажи какво струва, колко се топли. Две са възможностите и зависи много от външната температура. Когато температурата е под нулата, се налага да ползваме този калорифер или турбина, която е с дизелово гориво и е 30 кВт. Обаче тя харчи 50 лева за 2 дни с умерено използване. Нали? Другата е за над нулата, която е външна температура, 15 кВт на газ, която харчи 20 лева на 2 дни. И това са разходите около 600 лева и съответно другата цифра, която е доста по-голяма, 1500. За това помещение само, което е около 100 квадрата. Така или иначе, аз не съм виждал такива уреди по домовете, но... Газово може би. Газово, да. Може газово би. Сигурно има. Като тези са портативни, сега. Разбира се, има модерни уреди, които са с градени камини или отоплителни тела или печки. Но модерни и немодерни, те ако ползват... Дали са модерни или не са модерни, те ако ползват нафта или твърдо гориво, пелети, дърво. Разхода иначе, за калориите. Голям, за калории, но освен това, пък замърсяването с фини прахови частици или не толкова фини, е изключително вредно. Да, и ние го виждаме като пелерина. Аз забрах вчера ти направя едно видео над Панчерево. При вечер бях там. Беше една хубава мъгла беше над Панчерево 5 часа след обед. Като погледнем отгоре, да. И това може да се разреши този проблем. Въпрос е сега да мине този COVID до година да заповядат.